Здрасти, Жоро. Боби. Днеска ще направим една страхотна риба, която няма нито да бъде печена, нито да бъде пържена, с една нова термична обработка. Звучи добре. Какво е интересното на тази термична обработка? Че тя рибата ще бъде задушена в зехтин, рибен бульон, зеленчуци, морски дарове. Да започваме. Ето филе от лаврак. Ще го изчистим от кожата. Единственото, което движиме, е самата кожа. Ето. Почваме бульона. Естествено, както всичко в Средиземноморието, започва с зехтин. Малко чесън, който ще го резнем наполовина и ще обърнем ножа, за да бъде на пюре. Малко лук. Защо почваме с лука и чесъна? За да може да дадат един хубав аромат на зехтина. Ето. Трябва винаги, когато сложим чесън и лук в началото, да сложим малко сол. Така се изкарва по-хубаво самия сок. Лъжичка брашно. Леко да се запържи. Ето виждаш тази зеленина. Затова се казва зелен сос, познат в Баския регион, защото самата зеленина дава зехтина. Добавяме един черпак с бульон, рибен, горе-долу толкова и вин. Вдигаме температурата. В момента, който заври готовия бульон, слагаме на две части рибата. Ето, започваме едно готвене. Единственото, което трябва на това ястие е не повече от 4 минути. За това трябва да започнем веднага с зеленчуците. Имаме ни сурови аспержи, които са прекрасни. Броколи. Предварително сварен картоф, начупен. Слагаме мидите, да са в дълбоката част, за да могат да се отворят. 5 миди. Скаридите. Слагаме граха. Мидите са почти отворени. Скаридките ще ги завъртиме. Да. Малко нарязан мък да носи целина. Да презентираме. Да. Ще започнем естествено с така броколите. Скаритката другата. Хубаво е всички компоненти да се виждат. И ще довършим с малко сос, който е богатството и вкуса на цялата риба. Така. Единственото, което му трябва на това е една хубава чаша бяло вино. Въпрос на вкус.